място в рая. Добър вечер, махалата. Какво става тук, кой къде сега е излизам пред вратата? Първото, което зърваме, стойчето с бутилка спирт в ръката. Безработен, квартала му началото и края. Окото ми скречеца, долавя нещо апетитно. Цветовете отклонят вниманието ми активно. Аромата на секси, цигари, ефтин парфюм и кафеви коси и Мария. Едно време, когато бяхме млади, изгора на всички без значение, млади или стари. На 12 нахакана и бърза да порасте. На 15 центъра на всяко едно парти. На 18 във връзка с местния дилър за материали. Сега дете на 4 мъже да се появи едва ли. Поредното чадо, кое ще зрасне като копеле в този свят без идеали. На млади, на стари, всички сме изгубени в шибани квартали. За едни начала, за други края. Надяваме се всеки, че има място в рая. На млади, на стари, всички сме изгубени в шибани квартали. За едни начала, за други края. Надяваме се всеки, че има място в рая. Сина и порасна, видя 2, видя и 200. Убит от бързия живот и спря да му харесва. Черни дрехи от глава до пети на квартала униформата, защото траурни с всички дни не беше глупав. Но с нея реализиран потенциал. Лесно знаеше как да руши и не е създал. На 12 вече с цигара в устата. На 15 шмърка и пръска в пакетчето от тревата. На 18 дете създало дете. Тежестта за него непосилна бе. Изостави го както го беше изоставил баща му. Това беше примера, който той му е създадал. Това е капана, който затваря като кръговрат. Мизерията захваща грубо, със здрав захват. Живот не е живян, дали е живот в грях. Последно заедно с ключето и шишето го видях. На млади, на стари, всички сме изгубени в шибани квартали. За едни начала, за други края. Надяваме се всеки, че има място в рая. На млади, на стари, всички сме изгубени в шибани квартали. За едни начала, за други края. Надяваме се всеки, че има място в рая.